Най-нелепите екшън сцени, за да ребрит. Маскираният певец свърши с това моето участие като маскирана охрана, вече официално съм маскираният безработен. Ние охраната обаче получихме своя шанс за изява, нашата 3 секундна слава в прайм тайма. Радостното е, че публиката ни прие доста топло. Окъпахме се в прословутата народна любов. Минали са през охраната. Имитация. И ние си организираме тимбилдинг забавления, но на други хора не са интересни. Същата работа. Пеяте. Таратанци. Развалиха финала. Сериозни, анонимни, скрити в тъмната част. Извуци видяхме да издават. Демек мишоци. Извуци видяхме да издават. Боже, слушам и не вярвам на очите си. След тази обилна хранилка съм готов да си го върна и да си избия комплексите на най-нелепите продукти в историята на киното. Ако някой отрича качеството на българското кино, моля, вижте следващите примери. Няма да ги подреждам като класация, защото нивото на лошост е толкова голямо, че те всички се подреждат като най-лоши. Впрочем, продължавам да правя кейсове за телефон. Възползвайте се от шанса да си вземете един и после планета ти ви ще ви излъчат, само защото имате един такъв. Ми? Линк в описанието на клипа. Категория най-нелепа смърт. Съвсем малко леко нарочно хвърли пистолета нагоре, което никога няма да се случи, ако влезе метал в гърдите ти, ама айде. За преиграност в умирането и дума не може да става. За преиграност в умирането и дума не може да става. Изражението подсказва обаче две сериозни питанки в съзнанието на гледающия. Къде е талантът? Как е възможно този да е взел пари за това? Не ви ли е срам? Ха. Следващата екшен сцена също засвидетелства пълна липса на екранна логика. Никого не му е ясно как индийският Брус Уилис не видя зад това тънко дърво, че убиецът му е само на 3 метра от него. Също е абсолютна формалност, че той се хваща на едно място, а после кръвта потича от друго. И разбира се, тенинската е бяла, за да може лютеницата да стои по-страшно. Да ви кажа честно, тук смъртта беше направо като от мастер-клас на Пачино в сравнение с следващата. Крещя, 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 накрая се усмихна и умря блажено. Как обаче го убиха с удар в слабините, само можем да гадаем. Добре, вече е време за нещо по-интимно и съкровено. I love being with you. I love you. Will you marry me? Oh, jeez. Предлага брак на гола жена в джакузи. После изрева все едно го е срязал и шияса. Той не благоволи да се извърде наляво надясно, така някакъв инстинкт за самосъхранение да се включи, пък да видим няма ли него да го центрират случайно. Не, няма врато. И след като и шияса го отпусна, така и така ще има труп в ръцете, пък дай да го изконсумира. Естествено, Спарта идва на по-късен етап, когато може да се стисне турбичката. Кадър нищо му няма отзад, в другия вече е разстрелян. Ила, ила, ила малко лютеница да пуснем. Ааа!
викането задължително трябва да е по време на цялото убийство. Една минута писък, без да си поеме въздух или спре. Всъщност, даже към края на кадра той вече крещи и със затворена уста. Сцената е реалистична почти толкова, колкото бой с флегматично извънземно от Star Trek. След такъв спиращ дъха екшън, отново се връщаме към мъчителните кончини. Ега ти от родата, ега ти чулото, братче! 20 секунди гърчове и айде! Те са сложили очевидно само някаква провиснала гума отгоре на ръката му, която той после даже ще хвърли сам. Говорейки за фейк змии, тук има и сериозна конкуренция от един индийски филм. Абсолютно никаква идея нямам защо този призоваваше Дюнера. Добре, айде, стига толкова смърт. Искам малко еротика, искам малко страст. Призовавам култовия актьор от джакузито, който предложи брак и след това започна да люби труп в ново донжуанско амплуа. I'm done talking. Really? Не, ти просто по-дървено не успя да я наместиш. Абсолютна ненатуралност. Да, значи, от тук само така. Някак си подредена е страстта тук. Значи, първо хвърлям единия лаптоп, после хвърлям другия лаптоп, така с отсечени движения. Мен ми е лошо, че тая бозова сцена им е струвала поне два лаптопа. Виж го, бе, виж го какъв е психар. Разбира се, и тук опираме до смъртта, бред. You killed him. Какво хладно кръвно убийство? Някакъв пис си е легнал облегнат, подпрян. Определено ще помогне да кажеш на дъщеря си, че нищо не е видяла, когато тя е заварила баща си да спи на пода. Пардон, да е умрял. Позачетох се в нета за филма Fateful Findings, оказа се, че това е един от най-лошите филми за всички времена. Тотален кринч. Мен ми е даже страшно да гледам дори избрани моменти. Следващата сцена, топ актьора на продукцията се завръща. How could you have done this? Jim! Като го откриха, жените нямаше капка кръв, в следващата сцена той целия плува в червено. Но режисьорът е над тия неща и той просто играе на едро. I cannot believe you committed suicide. Давай, почити му малко морал, със сигурност назидание ще влезе в правия път. How could you have done this? How could you have committed suicide? Майдак, защо лицето ти е в кръв в момента, боже мили, не мога! Освен да си е заровил лицето нарочно в раните му или да го е обладал, защото ние вече знаем от предни негови филми, че той леко си пада некрофил. Goodbye, my friend. Goodbye. Дървен, брато! Монологът няма да го коментирам колко е сакат, толкова е зле, че даже главният герой накрая реши да дремне. В надпреварата за приза златна малинка слагам друг знаменит актьор, който бива изяден от червена рокля. Несценичност. Явно това е вид съвкупление, защо обаче той реши да крещи като заклан, историята мълчи. Само остава да я скъса роклята в тих вопъл на своята раздирана душа. Да, добре, мерси, супер си. Завършваме с ганайските CGI ефекти, които макар и във филм от преди 5 години тласкат мощно киното век назад.
Извънземното създава два мотора, които трябва да притиснат като Менгеме, очевидно добрият герой. Ма и той е един добър герой, човек. Двата мотора се разбиват във въздуха и в нищото, съответно нищо не остава като следа, всичко е изрядно и точно. И за да можем да покажем кой е лошият във филма, просто ще оставим едно бебе на пътя, което да бъде сритено като отпряк свободен удар. Чакай, човек, що така си остави бебето на пътя? А, да, вярно, просто да има какво да се ритне в следващия кадър. Бебето лети в абсолютно права траектория, параболи, физически закони, няма такова нещо. И пада в храстите, с което историята свършва. Е, ти фабулата, брато. Тежко. Това бяха най-нелепите екшън сцени в историята на киното, маняци. Цъкнете един лайк, ако сте харесали клипа. Последвайте ме с бутона subscribe, за да може винаги да има класа с изпростяване. За мен беше чест да се трудя за вас, защото моят труд... Знаете. Рибрат, до скоро. Яйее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 ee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 e